В земята на вятъра и на червеното, където ледената привечер на времето смразява млякото в гърдите на живота, подобни на луните горе, двете, куче и котка от сукаците на сънищата, те дръщат и боричкат се, без възраст. В моя полет, последно цвете пламнала глава извръща, сложих го настрани и глътнах фенобарбитъл. Изведнъж се бях уморил. Когато показах стихотворението на Макуай и на другия ден, тя го прочете няколко пъти един след друг, много бавно. Хубаво е, каза. Но сте използвали 3 думи от собствения си език. Куче и котка, предполагам, са 2 дребни животни, които се мразят по наследство. Но, Цвете, какво е, казах аз. Никога не съм попадал на вашата дума за цвете, но всъщност си мислех за едно земно цвете, розата. Какво представлява тя? Ами венчелищетата и кратко най-често са яркочервени. Тъкмо това на определено равнище искам да кажа с пламнала глава. Исках също така обаче да намекна и за треска, за червена коса и за огъня на живота. Самата роза има бодливо стъбло, зелени листа и характерен приятен аромат. Бих искала да я видя, мисля, че може да се уреди. Ще проверя, моля ви, проверете. Вие сте, тя използва думата за пророк или религиозен поет, като Исея или Локър, и сте написали много вдъхновено стихотворение. Ще кажа на Бракса, отклоних названието, но се почувствах поласкан, значи днес беше стратегическият ден, когато да попитам мога ли да вкарам машина за микрофилми и камера, реших аз. Обясних, че искам да копирам всичките им текстове, а не мога да пиша толкова бързо, че да успея. Тя ме изненада, като се съгласи незабавно. Но последвалата и кратко покана съвсем ме шашна. Бихте ли желали да дойдете да живеете тук, докато се занимавате с това? Ще можете да работите и денем, и нощем, когато си искате, освен, когато в храма има служба. Разбира се, поклоних се, за мен ще бъде чест, добре. Донесете машините си, когато пожелаете, и ще ви покажа стаята ви. Днес следобед бива ли, разбира се, тогава отивам да подготвя нещата. До днес следобед, довиждане. Очаквах Еймари да ми създаде известни проблеми, но не особено големи. Всички на кораба имаха страшен мерак да видят марсианците, да ги бодат с игли, да ги разпитват за марсианския климат, болести, химичен състав на почвата, политика и гъби. Ботаникът ни беше изперкал на тема гъби, но иначе си беше доста свестен тип, а само 4-5 бяха успели да ги видят. Екипът си прекарваше повечето време в разкопаване на мъртви градове и техните акрополи. Играехме играта по строги правила, а местното население се държеше толкова изолирано, колкото и японците през 19 век. Предполагах, че няма да ми окажат кой знае каква съпротива, и излязох прав. Всъщност останах определено с впечатлението, че всички се радват, че се изнасям. Отбих се в хидропонната градина да си поприказвам с повелителя на гъбите. Здрасти, Кейн. Поникна ли някоя мухоморка в пясъка? Той кихна. Киха постоянно. Може пък да е алергичен към растенията. Здравей, Галинджър. Не, с мухоморките не постигнах никакъв успех, но следващия път, като излезеш, надникни зад гаража. Посадил съм няколко кактуса, страхотно, отбелязах аз. Доктор Кейн май ми беше единственият приятел на борда, ако не броим Бети. Да ти кажа, дошъл съм да те моля за услуга. Казвай, искам роза. Какво, роза? Нали се сещаш? Една хубава червена, американска красарица, с шипове, мирише хубаво. Не смятам, че ще се хване на тази почва. Апчих, не ме разбра. Няма да я съдя, искам само цветето, ще трябва да използвам резервоарите. Той се почеса по голото кубе. Ще трябва 3 месеца да разцъфти, дори и при форсиран растеж. Ще го направиш ли? Разбира се, ако нямаш нищо против да изчакаш. Нямам нищо против. Всъщност ще стане тъкмо преди да си тръгнем. Огледах пълните с жвакаща тиня басейни и подложките с кълнове. Днес се местя в Тирелиан, но ще наминавам Сегистогис. Ще дойда, като разцъфти, ще се местиш, казваш. Мур рече, че били затворено общество, ами значи са ме пуснали вътре, май така излиза. Обаче още не мога да проумея как така им научи езика. Разбира се, като си защитавах доктората, доста зор видях с френския и немския, но на обяд чух Бети да го демонстрира. Някакъв набор от смахнати звуци. Тя казва, че да го говориш,
е като да решаваш кръстословица от «Таймс» и да се опитваш да имитираш птиче чуроликане едновременно, разсмях се и поех предложената ми цигара, сложен е, признах си аз. Ама то е, да речем, все едно ти тук да попаднеш на цял нов клас гъби, нощем има да ги сънуваш, очите му светнаха, те това ще е нещо. Абе, знаеш ли, токовиш наистина съм го открил, изкиска се и тръгна да ме изпраща, до вечера се захващам с твоите рози. И гледай да не се преработиш там, можеш да се обзаложиш. Благодаря ти, както вече казах, изперкал е на тема гъби, ама иначе си е свясно момчето. Квартирата ми в цитаделата на Тирелиан се намираше точно до храма, от вътрешната страна и леко вляво. Беше значително по-добра от тясната каюта и се зарадвах, че марсианската култура е достатъчно напреднала, за да открие, че дюшекът е за предпочитане пред гория пот. Освен това реглото ми се оказа по мярка, което си беше голяма изненада, тъй че си разопакувах багажа и щраках 2 филма из храма, преди да се заловя с книгите, щраках и накрая взе да ми призлява от това да обръщам страници, без да знам какво пише на тях. Така че започнах да превеждам някакво историческо съчинение, Ло. През година 37 от процеса на Сирена дойдоха дъждовете и настана ликуване, защото това се случваше рядко и бе удивително, и го смятаха за благословия, но той, що падна от небето, не беше животворното семе на Емалан. Той беше кръвта на Вселената, бликнала от артерия. И дойдоха последните ни дни. Започваше последният танц, дъждът донесе чумата, която не убива, и с неговото барабанене започна последният път на Локър, запитах се какво ли, по дяволите, иска да каже Тамур с това, той беше историк и се предполагаше, че строго се придържа към фактите. Това не беше техният апокалипсис, или може би беше, защо не? Размишлявах. Тирелианците бяха шепа хора, останки от култура, която очевидно някога е била високоразвита. Бяха водили войни, но без да стигат до пълно изтребление, имаха наука, но технологиите им не бяха дотам високоразвити. Чума, която не убива. Може би беше това? Но как, щом не е смъртоносна, продължавах да чета, но нищо не се споменаваше за природата на тази чума. Преобръщах страници, надзъртах напред, а не стигнах до никъде, Макуаи. Точно когато най-много искам да те попитам нещо, тебе те няма, ако тръгнех да издирвам, нямаше ли да е погрешен ход? Ще бъде, така реших. Не трябваше да престъпвам прага на стаите, в които бях настанен, не бяха ми го казали направо, но се подразбираше. Трябваше да чакам, тъй че псувах дълго и цветисто на всякакви езици и без съмнение свещените уши на Емалан в храма горяха, той като че сметна за неуместно да ме порази и да падна мъртъв, затова реших да приключа за днес и да легна да поспя. Сигурно бях спал няколко часа, когато Бракса влезе в стаята ми с малка лампа в ръка. Събуди ме, като ме задърпа за ръкава на пижамата, казах и кратко, здравей. Сега като си мисля, май не се сещам какво друго бих могъл да и кратко кажа. Здравей, дойдох, рече тя, да чуя стихотворението. Какво стихотворение, твоето, относно, прозях се, надигнах се и направих онова, което обикновено правят хората, когато ги събудят посред нощ да четат поезия, много любезно от твоя страна, но не ти ли се вижда малко неуместно? Аз нямам нищо против, отвърна ми тя, някой ден ще напиша статия за семантичен журнал, с заглавие, интонацията, недостатъчно средство за ирония, както и да е, вече се бях събудил, тъй че си наметнах халата, що за животно е това? Попита тя и посочи извезания на ревера ми дракон, митично, отговорих. Виж сега, късно е вече. Уморен съм. Утре сутринта имам много работа. А ако Макуаи разбере, че си тук, може да го изтълкува погрешно. Да го изтълкува погрешно ли? Много добре знаеш за какво ти говоря, да му се не види. За първи път ми се удаваше възможност да ругая на марсиански и аз се провалих. Не, отвърна тя. Не зная, изглеждаше ми уплашена като кученце, на което му се карат, а то не знае за какво, омекнах. Червеното и кратко на метало отиваше на косата и на устата и кратко толкова много, а устните и кратко трепереха. Виж сега, не исках да те разстройвам. В моя свят обаче съществуват определени правила относно присъствието на хора от различен пол в една и съща стая и несъединени от брачни връзки.
Не разбираш ли за какво ти говоря? Не, нефритови бяха очите и кратко, ами става въпрос за... Ами за секса, за това ти говоря, нефритовите лампички светнаха. О, говориш ми за правенето на деца, да. Точно за това. Много добре го каза, тя се разсмя. За първи път чувах смях в Тирелиан. Прозвуча така, сякаш цигулар прокарваше лъка си по тънките струни, късо и отсечено. Общо взето, не беше най-приятният звук, особено ако тя се смееше твърде дълго, когато най-сетне млъкна, се приближи до мен, сега си спомних, каза тя. И ние сме имали такива правила. Преди половин процес, когато бях съвсем малка, имахме такива правила. Но, погледна ме така, сякаш всеки миг щеше отново да избухне в смях. Сега няма нужда от тях, умът ми щръкаше като магнетофон на тройно бърз ход. Половин процес. Половин процес. Половин процес, грубо казано, се равняваше на 243 години, достатъчно време да научиш 2224-те танца на Локър, достатъчно време да остарееш, ако си човек, земен човек, имам предвид, погледнах я пак, бледа като бялата царица от комплект шахматни фигури от слонова кост, тя беше човек, залагам душата си, здрав, прав, нормален човек. Беше жена, залагам тялото си, но беше на 2,5 века, а това значеше, че Макуаи е бабата на Ематусеил. Бях поласкан от постоянните комплименти, които ми правеха като лингвист и като поет. Тези висши същества, но какво искаше да каже с това, сега няма нужда от тях. Защо се държеше почти истерично? Защо Макуаи току ме поглеждаше така странно? Изведнъж разбрах, че ето сега това хубаво момиче ще ми разкрие нещо важно. Ми кажи, изрекох аз небрежния си тон. Това има ли нещо общо с чумата, която не убива и за която пише Тамур? Да, отвърна ми тя. Децата, родени след дъжда, не могат да имат свои деца. И какво? Наведох се напред и натиснах клавиша «Запис» в паметта си. А и мъжете нямат желание да имат собствени, облегнах се назад. Расов стерилитет, мъжка импотентност след изключително природно явление. Дали някой заблуден облак от радиоактивен буклук, довян Бог знае откъде, не е проникнал на времето през тънката им атмосфера. Някога, далеч преди Шапарели да види онези канали, също толкова митични, колкото и моя дракон, преди тези канали да са вдъхновили някои правилни догадки по съвсем погрешни причини, Бракса е била жива и е танцувала тук, обречена още в утробата по времето, когато слепият Милтън е писал за друг рай, също толкова изгубен, извадих цигара. Добре, че се бях сетил да донеса пепелници. На Марс никога не е съществувала тютюнева промишленост. Нито пък къркане. В сравнение с това тук аскетите, които бях срещал в Индия, бяха дионисовци. Каква е тази огнена тръбичка, цигара? Искаш ли? Да, моля, тя седна до мен и аз и кратко я запалих, дразни носа, да. Вдъхни дима в дробовете си, задръж и после издишай, измина известно време, о! Възкликна тя. Свещено ли е? Не, това е никотин, отвърнах. Ерзац форма на божественото, нова пауза, моля те, не ме карай да ти превеждам, ерзац, няма. Понякога, когато танцувам, изпитвам подобно чувство, след малко ще ти мине, сега ми кажи стихотворението, хрумна ми една идея, чакай малко, казах. Сетих се за нещо по-добро, станах, разрових се из тетрадките си, после се върнах и седнах до нея, това са първите 3 глави на книгата на Еклесиаста, обясних и кратко, много прилича на вашите свещени книги, започнах да чета, бях стигнал до 11 стих, когато тя извика, моля те, спри. Прочети ми твоето, спрях и хвърлих тетрадката на съседната масичка. Тя трепереше, не така, както когато танцуваше и изобразяваше вятъра, а сякаш всеки миг щеше да се разплаче. Държеше цигарата непохватно, като молив. Обгърнах несръчно раменете и кратко с ръка, толкова е тъжно. Каза тя. Като всички други, и аз огънах мисълта си като ярка панделка, нагънах я и я завързах като смахнатите фльонги на коледните подаръци, които толкова обичах. От немски на марсиански и с любов импровизирано перифразирах стихотворението за испанската танцорка. Мислех, че ще и кратко хареса. Излязох прав, о! Каза тя пак, ти ли си го написал? Не, един по-добър от мен, не ти вярвам. Твое е? Не, написал го е един човек на име Рилке,
но ти го пресъздаде на моя език. Запали още една клечка, за да видя как тя е танцувала, запалих вечният огън, обади се тя. А тя го е тъпкала с малките си твърди краченца. Бих искала и аз да мога да танцувам така, ти танцуваш по-добре от всяка циганка, разсмях се и духнах пламъчето, не. Не бих могла да танцувам така. Искаш ли да ти потанцувам? Цигарата и кратко догаряше, така че я измъкнах от пръстите и кратко и я угасих заедно със своята. Не, отвърнах. Върви да си лягаш, тя се усмихна и преди да се усетя, разкопча туката над червените гънки на рамото си. И всичко изчезна. И аз преглътнах, тежко, добре, каза тя, тъй че я целунах, а полъхът от падналата дреха угаси лампата, дните бяха като листата на шели, жълти, червени, кафяви, носени от сияйния полъх на западния вятър. Те се въртяха покрай мен с тръкането на микрофилми. Вече бях преснимал почти всички книги. На учените щеше да им отнеме години да ги прочетат и да оценят правилно стойността им. Марс беше заключен в бюрото ми, еклисиастът, който зарязвах и към който се връщах десетина пъти, вече бе почти готов да проговори на високия език, когато се намирах извън храма, си подсвирквах. Пишех поезия, от която преди бих се срамувал. Вечер се разхождах с Бракса край дюните или високо в планините. Понякога тя ми танцуваше, аз пък и кратко четях дълги стихотворения в дактилен хекзаметър. Тя все още си мислеше, че Рилке, това съм аз, и почти ме накара и аз да го повярвам. Бях тук, в замъка Дуино и пишех неговите елегии. Странно е вече да не обитаваш земята, да не изпълняваш наследените отдавна обичаи, да не тълкуваш розите, не. Никога не тълкувай розите. Мириши ги, апчих, Кейн, бери ги, радвай им се. Живей за мига. Дръж се здраво за него. Но не искай от боговете да ти ги обясняват. Тъй бързо отлитат листата, отвяни от вятъра, и никой не ни забелязва. Нито пък го е грижа, Лаура. Лаура и Бракса. Знаете ли, те двете се римуват, макар и с трясък. Беше висока, хладна, руса, мразя блондинките, а татенцето ме бе обърнал целия наопаки, като Джоб, и аз си мислех, че тя може да ме напълни отново. Но едрият, голям стихоплетец с брада на Юда и кучешка преданост, в очите беше хубава украса на нейните купони. И само толкова, сега машината ме кълнеше в храма. Богохулстваше срещу Емалан и Галинджър. А лудият западен вятър вееше и нещо не беше далеч, задаваха се последните ни дни. Измина ден и не видях Бракса. През нощта, също. И втори. И трети, почти щях да откача. Не бях осъзнал колко близки сме станали, колко важна е тя за мен. С няма увереност, че ще дойде, се борех с въпросите на розите, трябваше да питам. Не ми се искаше, но нямах избор, къде е тя, Макуаи? Къде е Бракса, отиде си, отвърна тя, къде, не знам, взрях се в тези дяволски птичи очи. Анатема емараната се надигна към устните ми, трябва да знам. Тя гледаше през мен, тя ни напусна. Отиде си. Предполагам, горе в планината. Или в пустинята. Няма значение. Всъщност нещо има ли значение? Танцът приключва. Скоро храмът ще е празен, защо? Защо си е тръгнала, не знаеш, трябва да я видя пак. Само след броени дни отлитаме, съжалявам, Галинджър, и аз, отвърнах и захлопнах с трясък книгата. Без да кажа, мънара, изправих се, ще я намеря, излязох от храма. Макуаи не помръдна, неподвижна като седнала статуя. Ботушите ми си бяха там, където ги бях оставил. Цял ден обикалях с рев нагоре надолу из дюните и до никъде не стигнах. На екипажа на Аспик сигурно съм изглеждал като пясъчна буря, такъв съм самичък. Най-накрая ми се наложи да се върна, за да заредя, Мари излезе с наперена крачка, добре го даваш. Изглеждаш като някой противен буклупчия. Защо беше това родео, ами аз такова, изгубих нещо, насред пустинята. Някой от твоите сонети ли? Не мога да се сетя за друго, за което би вдигнал такава топордия, не, по дяволите. Беше нещо лично, Джордж напълни резервоара. Понечих отново да се кача на джипстера, я задръж.
Сграбчи той ръката ми. Няма да тръгнеш, докато не ми кажеш за какво е всичко това. Можех да се изтръгна, но тогава той пък можеше да заповяда да ме влачат по земята и щеше да има доста мераклии. Тъй че се принудих да говоря бавно и тихо, просто си загубих часовника. Подарък от майка ми е семейно наследство. Искам да го намеря, преди да си тръгнем. Сигурен ли си, че не е в каютата ти или в Тирелиан? Там вече проверих, може би някой го е скрил, за да те ядоса. Нали знаеш, тук не си най-обичаният човек, поплати глава, мина ми през ума и това. Но винаги го нося в десния си джоб. Сигурно е изскочил, докато съм препускал по дюните. Той присви очи. Спомням си, че на обложката на една от книгите ти прочетох, че майка ти е умряла при твоето раждане. Точно така, прехапах си аз езика. Часовникът е бил на баща и кратко и тя е искала да го предаде на мен. Баща ми го запазил, хмммм. Изпухтя той. По доста странен начин си издирваш часовника, щъкаш насам натам с джипстера, мога да го видя, ако блесне от някъде, възразих му немощно. Обаче се сетъмва, отбеляза той. Днес вече няма смисъл да го търсиш, покри джипстера, нареди той на механика, после ме потупа по рамото. Влез, вземи си душ и хапни нещо. Май и двете ще ти дойдат добре. Дребни тлъсти петънца под воднисти очи, оредяла коса и ирландски нос, глас, с 1 децибел по-силен от всеки друг, единственото му лидерско качество. Стоях там и го мразех. Клавдий. Защо това не беше пето действие? Изведнъж идеята за душ и храна най-после стигна до ума ми. Двете щяха да ми дойдат отчаиващо добре. Ако настоявах веднага да се върна обратно, щях да събудя още повече подозрения, тъй че изтръсках песачинките от ръкава си. Прав си. Добре ми звучи, влез, ще хапнем в моята каюта. Душът беше истинска благословия, чистите дрехи, Божия благодат, а храната миришеше на рай небесен. Доста вкусно мирише, отбелязах аз, задъвкахме пържулите в мълчание. Когато стигнахме до десерта и кафето, той ми предложи: защо тази нощ не си дадеш почивка? Остани, поспи, поклатих глава, имам доста работа. Довършвам. Не ми остава много време. Преди 2-3 дена спомена, че почти си свършил, почти, но не съвсем. Освен това спомена и че тази вечер в храма има служба. Точно така. Ще работя в стаята си. Той свира мене, Галинджер, рече ми най-накрая и аз се сепнах, защото обърнеше ли се към мен по име, това значеше неприятности. Не че това би трябвало да ми влиза в работата, рече той, обаче ми влиза. Бе ти разправя, че си се хванал с някакво тукашно момиче, не долових въпросителна. Беше си твърдение и то увисна във въздуха. Той чакаше: Бети, кучка такава. Ти си крава, но и кучка. При това ревнива. Защо си вреш носа, където не ти е работа, и не си затваряш очите? Както и устата, Обадих се аз, твърдение, завършващо с въпросителна. Отвърна той, мой дълг като шеф на тази експедиция е да се грижа отношенията с туземците да имат приятелски, дипломатичен характер. Говориш за тях, сякаш са аборигени, рекох му аз. Ако знаеш само колко си далече от истината, станах, когато публикувам материалите си, всеки на земята ще го разбере. Имам да им казвам неща, за които доктор Мур представа си няма. Ще им разкажа за трагедията на една обречена раса, която чака края си с примирение и апатия. Ще им кажа и защо е така, и това ще покруси и за коравелите учени сърца. Ще пиша за това и пак ще ми дават награди, но този път няма да ги приема, Боже. Възкликнах. Те вече са имали култура, когато нашите предци са трепали саблезъби тигри с боздугани и са изнамирали огъня. Имаш ли си момиче там? Да. Креснах. Да, Клавдий. Да, татенце. Да, Мари. Имам си. Но сега ще ти сервирам големия ти научен удар. Те са вече мъртви. Стерилни са. След едно поколение вече няма да има марсианци. Замълчах, после добавих, освен в моите статии, освен на няколко микрофилма и записа. И в някои стихотворения за едно момиче, на което му пука и може да се бунтува срещу това, колко е нечестно всичко, като танцува. Каза той, а след малко продължи. Наистина през последните 1-2 месеца ти се държеше по-различно. Дори Сегистогис се държеше съвсем прилично, да не повярваш. През цялото време се чудех какво става. Не знаех, че съществуват и неща,
които наистина имат голямо значение за тебе, наведох глава. Заради нея ли препуска като бесен цял ден из пустинята? Кимнах. Защо? Вдигнах глава. Защото тя е някъде там. Не знам нито къде е, нито защо. А трябва да я намеря, преди да си тръгнем, каза отново той, после се облегна назад, отвори едно чекмедже и извади нещо, увито в кърпа. Разви го. Снимка на жена в рамка. Жена ми, съобщи той, привлекателно лице с големи бадемови очи. Нали знаеш, служех във флота, продължи той. Някога бях младо офицерче. Запознахме се в Япония. Там, откъдето идвам, смятаха за неприлично да се ожениш за човек от друга раса и ние никога не се оженихме. Но тя беше моя жена. Когато умря, бях на другия край на света. Взеха децата ми и от тогава не съм ги виждал. Не можах да разбера в кое сиропиталище, в кой дом са ги настанили. Това беше отдавна. Много малко хора го знаят, съжалявам, казах, не дей. Забрави. Но, той се размърда на стола си и ме погледна. Ако искаш да я вземеш със себе си, направи го. Ще ми струва главата, но съм твърде стар, за да облавя някога още една подобна експедиция. Така че, дерзай, преглътна студеното си кафе, върви си изкарай джипстера, завъртя се на стола, на 2 пъти се опитах да кажа, благодаря, но не можах. Затова станах и си излязох, сайонара и тъй нататък, измърмори той подире ми. Ей тия, Галинджър! Викна някой след мен, врътнах се на пети и погледнах назад към рампата. Кейн стоеше на вратата, черен силует на фона на светлината, но го чух как кихна. Върнах се няколко крачки, кое? Розата ти, той извади пластмасов контейнер, разделен отвътре. Долната част бе пълна с течност. Там беше стъблото. Другата половина, чаша кларет в тази ужасна нощ, съдържаше голяма, току-що разтворена роза. Благодаря. Пъхнах я в якето си. В Тирелиан ли се връщаш? Да, видях те да се качваш на борда, та ти я приготвих. Обаче те изпуснах за малко в капитанската кабина. Той беше заед. Но ми викна, че съм можел да те настигна при гаража. Пак ти благодаря, обработена е с химикали. Ще цъфти месеци наред, кимнах и потеглих. А сега, нагоре към планините. Далече. Далече. Небето беше като кофа лед и в него не плаваха никакви луни. Ставаше все по-стръмно и малкото магаренце протестираше. Шибнах го с регулатора и продължих. Нагоре. Нагоре. Забелязах една зелена, немигаща звезда и усетих как в гърлото ми заседна буца. Розата в кутията удреше гърдите ми като второ сърце. Магарето изрева протяжно и силно и се разкашля. Пак го шибнах и то умря, натиснах спирачката за спешен случай и излязох навън. Тръгнах пеша, студено, все по-студено. Тук, горе. Нощем. Защо? Защо го беше направила? Защо бе побягнала от лагерния огън с падането на нощта? Обикалях нагоре, надолу, наляво и надясно всяка пропаст, всяко дере и всеки проход с дългите си крачки и с лекота. Непозната ни иде на земята, остават само 2 дена, любов моя, а ти ме изостави. Защо? Пълзях по первази. Скачах над ридове. Издрасках си коленете, лактите. Чух как якето ми се съдра, не ми отговаряш, Емалан? Наистина ли мразиш толкова своя народ? Тогава ще опитам с някой друг. Вишну, ти си пазителят. Запази я, моля те. Позволи ми да я намеря, Яхова, Адонис. Озирис. Тамус. Маншпу. Легба. Къде е тя? Бях стигнал много нависоко и се подхлъзнах, камъчетата изтрополиха под краката ми и аз увиснах на ръба. Пръстите ми бяха толкова студени. Беше ми трудно да се вкопча в скалата, 4 метра или някъде там. Пуснах се, паднах долу и се затъркалях, и тогава чух писъка и кратко. Лежах неподвижно, вперил поглед нагоре. Тя извика от мрака, Галинджър, лежах и не помръдвах, Галинджър, и изчезна, чух как камъните заскърцаха и разбрах, че слиза по някаква пътека вдясно, скочих и се спотаих в сянката на един балван, тя заобиколи една скала и започна несигурно да си пробива път през камънаците. Галинджър, пристъпих напред и я сграбчих за раменете,
Бракс, тя отново изпища, а после се разплака и се сгуши в мен. За първи път я чувах да плаче. Защо? Попитах я, защо, но тя само се гушеше в мен и ридаеше. Помислих, че си се убил, изхълца тя най-сетне, може би щях да се убия. Защо напусна ти Релиан? И мен, Макуаи, не ти ли каза? Ти не се ли досети? Не съм се досетил, а Макуаи ми каза, че не знае, значи те е излъгала. Знае, какво? Какво знае, тя се разтресе, а после дълго мълча. Внезапно забелязах, че е облечена само в ефирния си танцов костюм. Отпласнах я от себе си, смъкнах якето си и го наметнах върху раменете и кратко. Велики Емалан! Извиках. Ще замръзнеш до смърт? Не, отвърна ми тя. Няма, преместих кутията с розата в джоба си. Какво е това? Попита тя, роза, отвърнах. В тъмното не можеш да я видиш добре. Някога те сравних с нея. Помниш ли? Да, да. Може ли да я нося? Естествено. Мушнах кутията в джоба на якето. Все още чакам обяснение, но ти наистина ли не знаеш? Не, когато дойдоха дъждовете, заобяснява тя, очевидно засегнаха само мъжете ни, но това беше достатъчно. Защото аз явно не съм била засегната, казах аз. Стояхме така. Мислех, защо избяга тогава? Какво му е лошото да си бременна на Марс? Тамур е сбъркал. Твоят народ може отново да живее, тя се разсмя, отново онази пошторяла цигулка, на която свиреше полудял Паганини. Накарах я да млъкне, преди да отиде твърде далеч, как така? Попита най-накрая тя, като си търкаше бузата, вашите хора живеят по-дълго от нашите. Ако нашето дете е нормално, това означава, че нашите раси могат да се женят помежду си. Би трябвало да има жени от твоята раса, които все още са плодовити. Защо не, ти си чел книгата на Локър, рече ми тя, и пак ме питаш. Смъртта е била решена, била е гласувана и ние сполетяла скоро след като тя се е появила в тази си форма. Но последователите на Локър са го знаели много отдавна. Решили са го преди много време. Направихме какво ли не, казали те, видяхме какво ли не, чухме и почувствахме какво ли не. Танцът беше хубав. Но нека той да свърши, не може да вярваш в това, няма никакво значение в какво вярвам аз, отвърна тя. Макуаи и майките са решили, че трябва да умрем. Сега самата им титла е подигравка, но решението им ще се осъществи. Останало е само едно пророчество и то е погрешно. Ние ще умрем? Не, казах аз. А какво тогава? Ела с мен на земята? Не, добре. Ела тогава сега с мен, къде? Обратно в Тирелиан. Ще говоря с майките, не можеш. Тази вечер има обред, разсмях се, обред в чест на Бог, който те събаря на земята и те изритва в зъбите, но той си остава Емалан, отвърна тя. А ние си оставаме неговият народ, с баща ми щяхте да се разбирате идеално, изръмжах аз, но сега аз отивам там, а ти идваш с мен дори и да се наложи да те нося, по-едър съм от тебе, но не си по-едър от Онтро, а кой е Онтро, по дяволите, той ще те спре, Галинджер. Той е юмрукът на Емалан. Спрях джипстера пред единствения известен ми вход, този на Макуаи. Бракса, вече разгледала розата на светлината на фара, сега я гушкаше в скута си, също като нашето дете, и мълчеше. Лицето й кратко беше примирено и прекрасно, в храма ни са сега. Поисках да знам аз, изразът и кратко на Мадона не се промени. Повторих въпроса. Тя се размърда, да, отвърна сякаш отдалеч. Но ти не можеш да влезеш, ще видим, заобиколих и кратко помогнах да слезе, поведох я за ръка, а тя пристъпваше като в транс. Под светлината на току-що изгрялата луна очите й кратко бяха същите като в деня, когато се запознахме, когато тя танцува. Щракнах с пръсти. Нищо, така че бутнах вратата и я поведох навътре. Стаята тънеше в сумрак, и тя изпища, за трети път тази вечер, не го наранявай, Онтро. Това е Галинджер, досега не бях виждал марсианец, само жени. Така че нямаше как да знам дали този тук е урод, макар че силно го подозирах, погледнах го, полуболото му тяло беше покрито с буци и отоци. Предположих, че нещо с жлезите му не е наред, мислех, че съм най-високият мъж на планетата, но този тук беше над 2 метра,
че и с наднормено тегло. Сега разбрах откъде се е взело грамадното ми легло, връщай се, рече ми той. Тя може да влезе. Ти, не, трябва да си прибера книгите и багажа, вдигна огромната си левица. Погледнах на къде ми сочи. Всичката ми покъшнина беше спретнато подредена въгъла, трябва да вляза. Трябва да поговоря с Макуаи и с майките, не можеш, от това зависи животът на вашия народ, връщай се. Прокънтя гласът му. Връщай се при твоя народ, Галинджър. Остави ни, името ми, изговорено от него, прозвуча толкова различно. Сякаш беше чуждо. На колко години ли беше тоя? На 300. 400? Дали цял живот е бил пазач на храма? Защо? От кого ли трябваше да го пази? Не ми харесваше как се движи. И преди бях виждал мъже, които се движат така, връщай се, повтори той, ако и бойните им изкуства са също толкова усъвършенствани, колкото и танците, или, още по-зле, ако бойните им изкуства са част от танца, лошо ми се пишеше, влизай, подканих аз Бракса. Дай розата на Макуаи. Кажи и кратко, че аз я пращам. Кажи и кратко, че идвам след малко, ще направя както казваш. Помни ме на земята, Галинджър. С Богом, не и кратко отговорих. Тя подмина Онтро и влезе в залата с розата си, а сега ще си тръгнеш ли? Попита той. Ако искаш, ще и кратко кажа, че сме се били и ти почти си ме победил, но аз съм те повалил в несвяст и съм те отнесъл до кораба, не, отвърнах. Или ще те заобиколя, или ще те прескоча, но ще вляза вътре, той приклекна, протегна ръце напред и рече, грях е да докосваш свят човек, но аз ще те спра, Галинджър, паметта ми беше като замъглен прозорец, облъхнат изведнъж от чист въздух. Всичко ми се изясни. Върнах се 6 години назад, учех източни езици в Токийския университет. Вечер си почивах 2 пъти седмично. Бях застанал сред 9-метровия кръг на Кодокан, а около хълбоците ми с кафя в колан беше пристегнато джудоги. Бях и кю, малко под най-ниския дан. На кафявата ромбоидна значка вдясно на гърдите ми на японски пишеше «Жужицу», но това всъщност означаваше атемиваза, тъй като бях отработил само един удар, но той се оказа невероятно подходящ за ръста ми и с него печелех двубоите, никога обаче не го бях нанасял на човек, а изпрях да тренирам преди 5 години. Знаех, че не съм във форма, но се мъчех да се принудя да мисля за Цукинококоро, като луната, която осветяваше целия Онтро, нейде от миналото се обади глас, Хаджиме. Започвайте, мигом заех котешката си стойка Некуашидачи, а в очите му блесна странен пламък. Той побърза да поправи собствената си поза, и аз се метнах към него, моят номер, единственият, дългият ми крак се изстреля като пружина. На 2 метра над земята стъпалото ми се вряза в челюстта му, щом той се опита да отскочи, главата му отхвъркна назад и той се строполи. От устните му се откъсна тих стон. Това беше, помислих си. Съжалявам, стари друже, но когато го прескочих, той някак си успя да ме спъне и аз се проснах отгоре му. Не можех да повярвам, че ще има достатъчно сили да остане в съзнание след онзи удар, да не говорим пък и да се движи. Беше ми противна мисълта да продължа да го наказвам, но той докопа гърлото ми и го притисна с ръка, преди да схвана, че действа целенасочено, не. Тая няма да я бъде, сякаш стоманена тръба притискаше гръкляна ми, сънната ми артерия. После осъзнах, че той си е в несвяст, а това е рефлекс, резултат от безкрайни години на тренировки. Бях го виждал веднъж и преди, Шиай. Човекът умря, защото бе задушен, изпадна в безсъзнание, но продължаваше да се бори, а противникът му мислеше, че не прилага душенето както трябва. И натискаше още по-силно, но това става рядко, изключително рядко, смушках го с лакти в ребрата и го фраснах в лицето с глава. Хватката се разхлаби, но не особено. Много ми беше неприятно, но се пресегнах и му щупих котрето, ръката се отпусна и аз се измъкнах, той лежеше там и дишаше тежко с изкривено лице. Бореше ме сърцето за този повален гигант, който защищаваше народа си, религията си, изпълняваше дадената му заповед. Наругах се така, както не се бях ругал никога, задето го прескочих, а не го заобиколих, с залитане тръгнах през стаята към малката купчинка с багажа ми. Седнах върху съндъка с проектора и запалих цигара, не можех да вляза в храма, преди да си успокоя дишането и да измисля какво да кажа,
как да убедиш цяла раса да не се самоубива. Изведнъж. Беше ли възможно? Дали щеше да свърши работа? Ако им прочета книгата на Еклисиаста. Ако им прочета произведение, по-велико от произведенията на всякакви там лукаровци, и също така мрачно, и също толкова песимистично, и им покажа, че нашата раса е продължила да съществува, въпреки че един човек е проклял всичко живо с най-висша поезия, ако им покажех как суетата, над която той се е подиграл, ни е издигнала до небесата, щяха ли да повярват? Щяха ли да променят решението си? Смачках цигарата върху прекрасния пот и извадих тетрадката. Щом се изправих, ме обзе странен бяс, и влязох в храма, за да проповядвам черното Евангелие от Галинджер, от «Книга на живота», звезда, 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 вътре цареше тишина, Макуаи четеше Локър и държеше в десница розата, мишена на всички погледи. До мига, в който влязох аз, на пода седяха стотици хора, боси. Забелязах, че малцината мъже са дребни като жените. Бях с бутуши. Край до край, рекох си. Или печелиш, или губиш, при това всичко, в полукръг пред Макуаи бяха насядали дозина дъртофелници. Майките, безплодната земя, пресъхналите утроби, докоснатите от огъня, приближих се до масата, със смъртта си вие обричате и своя народ на гибел, обърнах се към тях. Те няма да познаят живота, който сте познали вие, радостите, мъките, осъществяването. Но не е вярно, че всички трябва да измрете, сега вече говорех на множеството. Онези, които ви го казват, лъжат. Бракса го знае, защото тя ще роди дете, седяха като редици статуи на Буда. Макуаи се оттегли обратно в полукръга, моето дете. Продължих и се зачудих какво ли би казал баща ми за тази проповед, и всички жени, които са достатъчно млади, могат да раждат деца. Само мъжете ви са стерилни. Ако позволите на лекарите от следващата експедиция да ви прегледат, вероятно дори на мъжете ще може да се помогне. А ако не може, то бихте могли да се чифтосате с земните мъже. Нашият народ не е дребен и незначителен, нито пък земята ни е дребна и незначителна, продължавах аз. Преди 1000 години нашият Локър е написал книга, в която е твърдял това. Казвал е същото като Локър, ала ние не сме се предали, въпреки чумата, войната и глада. Не сме измрели. Справили сме се с болестите, една по една, нахранили сме гладните, победили сме войните и тях отдавна вече ги няма. Може би най-накрая сме ги надвили окончателно. Не зная, ала прекосихме милиони километри пустош, дойдохме на друга планета. А нашият Локър е казал, защо да те е грижа? Какъв е смисълът? Всичко и без това е суета, а тайната е, понижих глас, сякаш четях поезия, че той е бил прав. Да, суета е. Всичко идва от гордостта. Надменността на разума вечно напада пророка, мистика, Бога. Точно нашето богохулство ни е направило велики и ще ни крепи и точно то е, на което боговете тайно се възхищават. А действителното произнасяне на свещеното име на Бога, това е богохулство, потях се. И замълчах. Виеше ми се свят, ето книгата на Еклисиаста, обявих аз и зачетох, суета на суетите, каза Еклисиаст, суета на суетите, всичко е суета. Каква полза за човека, забелязах в дъното Бракса, онемяла, унесена. Зачудих се за какво ли си мисли, и започнах да увивам часовете на нощта около себе си като черни нишки около вретено. О, беше късно. Говорих чак до зори и продължавах да говоря. Привърших с Еклисиаста и продължих с Галинджер, а щом свърших, отново само тишина, будите, строени в редици, не бяха и помръднали цяла нощ. След много време Макуаи вдигна десница. Една по една и другите майки сториха същото. И аз разбрах какво значеше това, значеше, не дей, престани, стига, значеше, че съм се провалил, бавно излязох от залата и се стропорих до багажа си. Онтро го нямаше. Добре, че не го бях убил. След 1000 години влезе Макуаи, работата ти приключи, рече ми тя, не помръднах, пророчеството се сбъдна, продължи тя. Моят народ ликува. Ти спечели, свети човече. А сега бързо си тръгвай, умът ми беше като спихнат балон. Надух го мъничко, не съм свят човек, рекох.
Просто второразреден поет, страдащ от лоша надменност, запалих последната си цигара, добре де. Какво пророчество? Попитах най-накрая, обещанието на Локър, отвърна тя, сякаш нямаше какво повече да ми обяснява. Че от небето ще дойде свят човек и ще ни спаси в последния час, макар и всички танци на Локър да са привършили. Че ще победи умрука на Емалан и ще ни донесе живот, как, като с Бракса из примера в храма, пример ли, ти ни прочете неговите думи, също толкова велики като тези на Локър. Ти ни прочете, че няма нищо ново под слънцето. И докато четеше, ти се подигра с думите му и ни показа нещо ново, на Марс никога не е имало цветя, продължаваше тя. Но ние ще се научим да ги отглеждаме, ти си светият безбожник, завърши тя. Ти си онзи, който се гаври в храма. Ти потъпкваш свещената земя, но вие гласувахте, не, рекох, гласувах да не изпълняваме първоначалния план и да оставим детето на Бракса да живее, о. Цигарата падна от пръстите ми, колко близо е било. Колко малко знаех, ами Бракса, тя беше избрана преди половин процес да танцува танците и да те чака, но тя ми каза, че онтро щял да ме спре, Макуай и стоя така дълго време, самата тя никога не е вярвала в пророчеството. Сега не е добре. Избяга, защото се страхуваше, че е истина. Когато ти го осъществи и ние гласувахме, тя разбра, че е така, значи тя не ме обича. И никога не ме е обичала, съжалявам, Галинджър. Точно с тази част от своя дълг тя така и не успя да се справи, дълг, изрекох безизразно. Дълг, дълг, дълг. Опа, тя се сбогува с тебе, не иска да те вижда никога повече, а ние никога няма да забравим на какво ни научи, добави тя, не дейте, отвърнах механично и изведнъж разбрах какъв е големият парадокс, който се крие в сърцето на всички чудеса. Аз не вярвах и на дума от своето Евангелие, дори на една едничка думица, изправих се като пиян и измърморих мънара, излязох навън. Беше последният ми ден на Марс. Победихте, Емалак, и победата е твоя. Лежи си спокойно на звездното легло. Проклет да си, зарязах джипстера там, върнах се на Аспик и оставих бремето на живота на много крачки зад себе си. Влязох в каютата си, заключих вратата и се нагълтах с 44 приспивателни. Но когато се събудих, бях в лазарета и жив усетих пулса на двигателите, докато бавно се изправях. Някак си стигнах до илюминатора, размазаният Марс висеше над мен като подут корем, докато после се разсея, преля и се разтече по лицето ми.